Здравейте, това потребители на YouTube, това е извинителен клип, защото... Не бе, майките! Абе, беги да се изкача, съм по-лъжен. Добре, това е извинителен клип, защото първия се проеба и нямаше как да се качи, да се качи. И то сега ще ме изостави. Фали ми поне малко блокчета, остави ме като куче. Ми умри! Няма да умирам. Избор. Ау, това започва да ме взима демидж. Не, изкопай тук над главата ми. Аз имам вече блокчета. Изкопай това над главата ми. Добре, вече там... Беги! Ама... Аре бе! Беги! Ми бегам съм! Добре, сега. И направи... Щупи това блокче там. Направи поне веднъж някакъв хубав път. Няма, докато не се изкача нагоре. Пречукват ни! Бърже бе! Теб се пречупва. Ще бъде нещо. Аз нищо не виждам. Аре, чупи! Няма нищо! Аре бе, мали! Бъгна ми се, бе, шо! Аз ще го щупа. Какво? Не ми се бутай камени назад. Идвай сега да спим. На шиването скелета ми. Напред често, тя сням дърво. Беги, ти. Беги? Аде. Чакай. Я първо да легнем. Нямаш батерия, нали? По-бързо изкачвай се да спим и... Ало ми бъгна цялата майка. Влягай. Я съм на това! Там няма вече да лягаш. Ах ти корова, пак на моето не го легна. И ето път аз съм на фото. Аре, прави 1 час и ми оставя и моите неща. Нямам чест. No? Ми, имаш дърво от мене. Като ме уби. Шовко, соряма. Беги. Беги да познаете. Да. Кои са твоите? Ме постави там, кои мислиш, че не са мои. Че не са твои. Значи това е мое, това е мое, това е мое. Да, това е мое. Друго... Тук ти е пържоли са твои. Да, имах 5. Тук са 4, ти си взял. Не съм изял. 4 са ти, яда един път. Има дърво от това ли? Да, имам доста дърво имах. Абе, това мое. Ги вземах и белото. Взели си го бело? Аз ти оставих други. Дините, вратата ми, трите ми врати. 4! Една е твоя. И земите е твои. Знам. Готов си. Това ли ми? Да. Аз нямах ли повече неща, бе? И в инвентарите ми става това. Те всички са мои. Бе. Добре, махни се. Вечката си има пържоли. Знам, махни се, аз искам крафтинг тейбъла. Дай. Тук на Теслата е къщата напри. Виждате това споменах ли, че е извинителен клип? Не. Ами това е извинителен клип, защото първия не стана да разбера. Чакайте, мама ми звъни. Що, мама? Към Вики. Отвънка излезнахме се. Они имат вила. Аз па вила отгоре имат навис. Какво? На Вики не го пускат. Добре. Ай, чао. Вики, искаш да идеш към нас? Не. Защо? Абе, ще ми се... Пика му се на курвата. Пах му майката, само ми излиза това меню.
сигурно се питаш. Защо си направил дупка ти? Да, само на мен ще ми крашна сигурно. Ти се носи тролфейс. Абе, спри бе! Аз даже не съм удрен. Бе, не! Сега съм ти... Абе, ти даже не... И мен не ме удрен. Сами върни всички айтеми. Аз даже не съм те убит, ти си пред мен. Ми да, защото аз копая. Ти търчиш да му убиеш, а няма ми този човек. Перфект. Аз ти ще вече един. Няма нищо. Ти слушаш как го отварям? Всяка ти гръзната. Вики, ако искаш да влезем тук към вас. Сега ще направи Trollfest Quest! Сега направих Trollfest Quest. Да, минава защото е вики. Тук правя склад. Мами... Добре, право. Ай, сопри, бе! Не копай вече натам, чули? Аз се бъдем. Изчезвай, бе! Ай, това са моите айтеми, изчезвай! Ами аз тогава си искам моите. Ма, твоите кои са? Само дървото. Заповядай. Топка. Ти си. Заповядайте шиваното дърво. Да, ама на кой дървото? Ява си вземи проклятата дърва. Ми фалихте ги. Абе, що се занимавам с тебе? Правим си отделни стаи, изивам се леглото. Я, даже ми взе леглото, механик! Завието. Ай, Зексо, правим си отделни стаи, гледай. Пикам си това газа. Пикам ти си аз, това е нашата отделна. Аз съм по-голяма. Ей, ще ти се пикам и на джазъна. Кубри, бе, кубри. Кумри ще видиш. Са, обаче, дай... не давай нищо. Защо съм това меню шибано му си? Знаеш как ми се нерве? Мани го я и това тука. Мане, това меню! Се ми се отвора. Ма не скачай така, изплаши ма. Пука. Чакай, че си капа вратата тука. Да не си газил. Пак си шибаното меню, е! Напред тука сложи една врата. Бегам от тука. Ама що му се пикаш и на менюто, бе? Пика ми меню. Шибаното меню. Направи врата. Няма да нищо да направя. О, батерията ми свърши. Пикам ти с телефон. Да, това е тук, то се изнерви. И след малко ще превършим клипа, защото нямаме много време. Бахна ми телефонче. Пика му се, то му се пика и на телефончето. Напри ми старата цялата кола. Не, ще става. Цялото да е вълки ми не бъде. Това е това кейс. Не, аз не знам. Върши се това. Това е много по-плотка, да си еба майка. Ама ига. Ще взем само един торч. Не, да го ще се Аз имах... Не знам колко торча.